Ако искаш да миришеш на секс, пари и класа, тези аромати са за теб. Това е комбото за мъже, които се отличават, още преди да са казали дума. Emperor 2. Вдъхновен от Creed Aventus. Силен, плодов и мъжествен аромат на успех, който трае около 10 часа. Submerge. Вдъхновен от Dior Sauvage. Свеж, чист и модерен, издържа около 8 часа. Wicked Legend. Вдъхновен от Invictus Legend. Сладък, силен и привичащ внимание. С трайност около 10 часа. С мини парфюм, вдъхновен от One Million Elixir. Плюс дезодорант. Не един аромат. Цял арсенал. Един за деня. Един за вечерта. Един за моментите, в които трябва да направиш впечатление. В момента всичко това е с над 45% намаление. Ако искаш да миришеш различно от всички, натисни линка и вземи комплекта сега. Офертата е ограничена. Arabic Sense. Лукс на достъпна цена.